Здравейте хора! Днеска пак сме в студио Митко. Чао, добро утро. Да. Оператора, това е истински оператор. Аз съм фалшив оператора Муки. Няма ми шибаш. Така. Да. Днеска сме. Така гледаме как играят. Ако искате, вижте. Много силно. Махни се, ще блъсна. Беги, бе! Гледай как се опитва ма босне тая. Опитва се ма убие. Сега как ли ма не достигнеш? Да. Така, онези играят мачо, опитвам се да се повторя. Че не ме виждат. Ето ни пак в изоставената сграда. Пак сме тук. Ма няма да ходим на там. Ето я. Ако си спомняте в друго видео, то е цяло не е шорт. Ето го шестокласника. Това е собствения му канал. Ето го петокласника и ето е петокласничката. Боже го, видя малко така. Е го училището, на където пише псовни на него. Не знам защо са... Това е буквално като мини училище с псовни надраскано. Аз тръгвам. Тръгва, нашата тръгва, както виждате. Тръгва. Айде да обиколим. Сега ние няма да минаваме през тая кал и локви, няма да шит, къде се наврях? Къде се наврях, бе, брат? Да, знам, че казах преди малко, че няма да ходим, ама както виждате се върнах, не можах това да го издържа. Исках да мина през цялата тая кал. Аз ще издържа. Добре, какво да ти държа тротинетката? И я да видим, ще издържи ли? Брат, шит, как го прави той? И аз не знам как го прави, ама маняка се разхожда без проблем. Виждате го. Ма хора, бе, аз вече съм се накаляла обувките, бе. Ами да, виждате, почти нищо и няма. Така. Брат, маняка си ходи без проблем. Мага, бро. Ана! Обувките вече са ти кафяви. Да, вярно е, като една. Брат, той си отиде без проблем там. Ай, сега се върни по същия път. Сега се върни по същия път. Маняка се връща. Продължава да се връща. Продължава по студиони. И накрая ще стигне.